на три души. Какво значи терцово съотношение, съответно и сродство на тризвучие? За пример да си послужим с до мажор и вие веднага ще ми отговорите кои тризвучия са в такова съотношение, съответно кои са в терцово сродство и дали имат някакви общи тона. Слушам ви. Чакайте да видим. Трета степен, ама трябва да го сравним с някакъв акорд. Кой е той? Тоник. Как се нарича трета степен? А за елементарни работи. Горна, горна медианта. Има ли друга медианта съотносима към тоника? Освен трета. Шеста. Шеста степен. Горната и долната медианта. Ще знаете следното нещо. Всеки акорд, бил главен или второстепенен, си има своята горна и долна медианта. Значи под терцово съотношение на акорди, в случая говорим само за три звучи. Това значи интервала между техните основни тонове. До мажор, тоника, до мисол и горна медианта, мисол си. Интервал, терца между основните тонове, до и ми. Не се уточнява дали тази терца е малка или е голяма. Важното е, че е терца. До мисол и ла до ми. Интервал, терца между основните им тонове. В случая терцата е малка. Първата беше голяма. Няма значение. Акорди, в случая тризвучия, които са в терцово съотношение, имат по два общи тона. Така ли е? До мисол, мисол си или до мисол, ладо ми. Ако са четири звучи в тесто съотношение, колко още там ще има? Три. Точно така. И съответно, ако са много звучи, ще върват общите тонове. Тук обаче става дума за така нареченото разширено терцово сродство. Как се получава това явление? Под разширено терцово сродство се разбира терцово сродство, запазено между основните им тонове, но самите три случаи или акорди губят общите си тонове. Или се намаляват, или въобще загубят общите тонове. Да видим как става това нещо. Хващаме тониката до мажор, до мисол и виждаме горната медианта, с нея започваме мисол си. Два общи тона. Когато се каже вариант на акорд, се разбира промяна на терцовия тон, което значи, че минорното тризвучие става мажорно или обратно, мажорното става минорно. В случая третата степен, горната медианта до мажор е ми сол си. Това е един минорен акорд, има два общи тона с тон. Ако ние варираме отпред, пред съответната степен или акорд, си пише едно малко В латинско, което значи вариант. Варианта се отнася само за терцов тон. Основен и критов не мърва. Няма да бъде ми сол си, а ще бъде ми сол диез си. Вариант на трета степен. Колко общи тона има този акорд с тониката? Един. Един. Значи общите тонове намаляват. Хващаме долната медианта до мажор. Ла до ми. Два общи тона с тоника. Тризвучието е минорно на шеста степен. Променяме терцовия тон. Вариант. Пишеме малко В и след това пишеме шеста степен. Тризвучието става мажорно. Ла до диез ми. Колко общи тона имат варианта на шеста степен и тониката? Един. Намаляват общите тонове. Терцовото сродство се разширява. Интервала между основните тонове е непроменен. Тоника и съответно двете медианти. Значи взехме за пример диатоничния акорд. До мажор ми сол си, диатоничен акорд, го направихме алтерован, като променихме терцовия тон. Това е разширено терцово сродство.
Ла до ми, който е минорен акорд, до мажор, го направихме мажорен. Променихме терцовия тон. Разширено терцово сродство. Ла до диез ми. Съответно, вариант на трета, вариант на шеста степен. Хайде сега да видим тази трета и шеста степени, те могат да бъдат и алтеровани акорди. Откъде идват тези алтеровани акорди? Така наречената трета ниска и шеста ниска степени. Ами от едноименната тоналност, от едноименния минор, от до минор. Трета степен е ми бемол, сол и си бемол. Алтерован акорд, мажорно тризвучие, което идва от едноименния минор. Други думи, като напишете трета степен, трето римски, отпред една малка нуличка, веднага се разбира за кой акорд става дума. Терцово съотношение с тон. Акордът е мажорен. Може да промени терцовия тон и тогава ще стане ми бемол, сол бемол, си бемол. А някой може да го напише като ре диез, фа диез, ла диез, енхармонично. И питам тогава ми бемол, сол бемол, си бемол, има ли нещо общо с тонката до ми сол? Няма общи тонове при запазено терцово съотношение. Това значи разширено терцово сродство, варианти. Да видим как е положението с тоника и шеста степен. Шеста степен идва от едноименния минор и в до мажор акордът е ла бемол, до ми бемол и е шеста ниска. Той е мажорен акорд. Варираме терцовия тон. Мажорният акорд става минорен. И бива написан ла бемол, до бемол, ми бемол. Още по-лесно за четене е енхармонично сол диез си ре диез. Ла бемол, до бемол, ми бемол, има ли нещо общо с тониката като общи тонове? Нищо. Терцовото съотношение е запазено, общи тонове ги няма. Разширено терцово сродство. Аз ви давам за пример тониката и двете медианти, горна и долна. Всичко това, което се говори, се отнася и за всички останали акорди по степените. Не само за главните субдоминанта и доминанта и техните медианти, горни и долни, но и за степените акорди. Както и така наречените медианти на медиантите. След малко ще видим и такъв акорд. Какъв е изводът? Изводът е, че диатоничните акорди в дадена тоналност, айде да видим до мажор, имат своите варианти. Втора степен ре фа ла, става ре фа диез ла. Трета степен ми сол си, става ми сол диез си. Четвърта степен фа ла до, става фа ла бемол до, който действително е вариант, защото променяме акорда, на този акорд фа ла бемол до идва от минор. Пета степен доминантата и той варира. Вместо сол си ре, става сол си бемол ре, ама и той идва от минора. Шеста степен е ла до диез ми. Седма степен е умерено тризвучие. Но нас ни интересува не дисонантното тризвучие на седма, а ни интересува консонантното тризвучие на седма степен. Това е акордът си ре фа диез. Как се нарича този акорд? Това е лидийски акорд. Си ре фа диез е минорен акорд. Нищо не пречи да променим терцовия тон. И тогава ще стане си ре диез, фа диез. Този акорд лидийски е си ре фа диез или неговия вариант си ре диез, фа диез. Как да го разгледаме? Като горна медианта на доминантата или като долна медианта на коя степен? На втора. Али сега да погледнем един акорд, който се свири много миналия час. Неаполитански. Мажорен акорд. До мажор. Ре бемол, ла бемол. Как ще го разгледаме? Като долна медианта на субдоминантата. Така.
се промени и да стане минорен вариант. Съответно, това латинското В малкото се пише пред М неаполитански или пред L лидийски акорд. Акорда ще бъде Ре бемол, Фа бемол, Ла бемол, обаче за лесно четене ще бъде До диез, Ми, Сол диез. Вариант на неаполитански акорд. И какво става сега? Всеки диатоничен акорд може да бъде включен в разширено терцо-островство с промяна на терцо-тон. Всеки алтерован акорд с промяна на терцовия тон може да бъде включен в този раздел разширено терцо-островство. Имам предвид алтерован акорд, който е под влияние на едноименната тоналност. И алтерованите акорди, които са под влияние на старинните ладове, а те са само два, които нас не интересуват. Неаполитански и лидийски. В резултат на което, след малко ще ви посвирам, ще ги видим по степените на Дона Жор. В резултат на което се получава една интересна звучност, защото към тониката, в случая тон и сол, се съпоставят акорди, които биха могли да бъдат тоники или други главни акорди на тоналности, които са много далеч от Дона Жор. Какво значи много далеч? 5, 6, 7 знака разлика между тоналността, която се намираме и съответните тоналности. Значи получава се един много силен контраст. Тази техника на алтеровани акорди, разширено терцо островство, има голямо приложение в музиката на 20 век и специално и във филмовата музика има също много голямо приложение. Казвам ви го това нещо, защото аз не знам как да сприемате музиката на киното. Дали въобще се услушвате, дали разбирате, че има някаква музика или просто следите действието. Сега. До мажор. Сони. Неаполитански ре бемол, фа ла бемол. Вариант. Няма да се изпише така в до мажор, защото ще се изпише като ехармонично, като до диез, ми сол диез. Това не значи, че тониката е променена. Някой, който е с любителски такива знания, то тониката значи до ми сол и заднъж стана до диез, ми сол диез. Няма такива работи. Това е за по-лесно четене. Ре фа ла, диатоничен акорд, втора степен. Ре фа диез ла. Дали това е вариантът на втора степен? А ре фа диез ла не може да се обясни под влияние на старинен ла. Кой той?
Ако сте духачи, сигурно ще бъдете едно, условно, силено, но то е едно и също. Мисъл си. Нито ни, че не кой. Трета. Мисъл де си. Вариант на трета стена. Диатоничен рекорд. Променен план. Фала до субдомината. Фала до мол до. Вариант, само че акорд идва от едновидия минор. Фа диес, ла до диес. Как да го обясним? Като долна медианта на шеста степен, значи медианта на медиантата, или като горна медианта на втора степен. Неговия вариант Фадиес, Ладиес, Додиес. Ами той може да бъде отбелязан и като сол бемол, си бемол, ре бемол. Домината. Сол си ре. Вариант сол си бемол ре. Откъде? От едновидия минор. Шеста степен ла до ми. Диатоничен акорд. Промяна на терцов тон. Вариант на шеста степен. Шеста ниска, ла бемол, до ми бемол. Откъде? От до минор. Вариант. Ла бемол, до бемол, ми бемол. И няма да се изпише така в до мажор. Сигурно ще бъде сол диез, си, ре. Седма степен. Ниска. Си бемол, ре, фа. Идва от едномения минор. Вариант. Си бемол, ре бемол, фа. Лидийския акорд идва от лидийския лад. Си, ре, фа, диез. Вариант става мажорен. Си, ре, диез, фа, диез. По същия начин може да ги проследим акордите, да кажем в едноимената тоналност до минор. Значи акорди, които са диатонични, отпред се поставя едно малко В като вариант. Акорди, които са алтеровани, съответно, които идват от едноименния минор, освен това кръгче, отпред което се поставя, трябва да се поставя едно малко В. Така се означава. Акорди, които идват от едноименния мажор, когато сме в минор, поставя се едно кръгче. И пак има едно малко В. И от тук нататък е как да се използват тези акорди. На 68 страница, май че вече съм го казал това в класическата хармония, има едни каденции с алтеровани акорди, които идват от едноименния лад. Това са примери образци. С алтеровани акорди, които идват от фригийски и литийски. И още едно упражнение, което отново е направено с промяна на терцовите тонове на тези акорди, ще получим разширеното терцовството, за което говорим. Сега ще ви дам няколко примера, за да бъде съвсем ясно, защото музика с приказки не става. Става с звук. Thank you.
глагално последване, само че шеста, ла, до, ми, променяме и става ла, до, диез, ми. Само ограничаваме се само с тези двата.
неаполитански под влияние на старинните ладове и лидийски. Това са характерните акорди. Това е напълно достатъчно. Това, като знаете, че един е мажорен, пък може да стане минорен, пък другия е минорен, пък може да стане мажорен. Достатъчно. Има и други акорди, които са под влияние на старинните ладове, но те не ги да кажа. Ние му делиме особено внимание. Сега ние тук си приказваме, на друго си е да се погледне в живата музика. Стана дума за филмова музика, там са многобройните примери. Кой ще ви обясни това? Добре, вие
го разбираме в основната тоналност, алгебра. Как да го потърсиме, как да го описуваме? Ето е четвърт. Виждате, че или просто си давате сметка, или въобще пък не може да разберете за какво става дума, някакъв далечен акорд в основна тоналност сол минор. Пътя, по който той ще бъде обяснен и ще бъде намерен, е като менията, каква горна или долна на някакъв друг акорд в сол минор. Пита се, кой ще бъде този друг акорд в сол минор. Има две възможности. Преди 5 минути говорих за тях. Или като горна медианта на втора степен, или като долна медианта на шеста степен. Всеки акорд си има своите медианти. Няма значение главен или второстепен. По този начин се откриват акорди, които са далече от тоналния център. За какво става дума? Хващате една пиеса или някаква музика ви харесва, прави ви впечатление, да видим как е направена. Тази музика е направена с три акорда. Тоника, шеста вариант и вариант на втора или горна медианта на втора степен или долна на шеста степен. Сол си беморе, до диез ми бекар сол диез и ми бемол, сол бемол, си бемол. Простичко, много ефектно и много майсторски оркестрирано. Един главен акорд и това е акорда, които са в субдоминантовата група. Както се казва, едно локално последование прави една от най-ефектните пиеси в този филм. Само че проблема е, че вие трябва да ги казвате тези неща. Аз ще ви казвате, ама ние не ги знаем. Вие може да не ги знаете, но не се ли ориентирате в тази музика, която звучи и в която ви изпълнявате. Ако не се ориентирате, сте загубени. А ако не знаете нещата, питате. Или се обяснявате. Но след като не реагирате на това, което е говорено преди малко, имаше такъв пример и в първия час. Значи положението е много сериозно. Не знам как ще завърши семестър. Помислете си. Така, сега вие ме питахте какво ще искам за следващия път. Ами за следващия път ще искам на 68 страница в класическата хармония. Ще ви дам един пример и ви пускам. Долу там. Да може да свирите в различни тоналности до 3 знака включително, мажор и минор. Тези образци, които са написани там, или ако не искате да ги свирите тях, да си направите нещо самостоятелно, ваша си каденца, в която да може да покажете каденца с акорди от едноминия лад, значи единия битал терорен екрафин. Каденца, в която има акорди от старинните ладове, да кажем или фригийски, или лидийски,
И каденца, в която има акорди в разширено терцово сходство. Така като го слушате, ще кажете, то голяма много ти е това нещо. Не, то е съвсем елементарно. Всичко е въпрос на организация. Ако може да направите организацията, нещата стават и с три акорда. За какво говорим? До мажор, каденца, тоника, субдомината, домината и тоника. Само, че тази каденца е с второстепени акорди, не е с главни. Тоника шеста диска, субдомината значи. Трета диска, домината. Тоника. Тези два акорда от Еролен са дете и от едноименната тона, от домината. Казват ви, айде сега да чуем каденца, в която има алтеровани акорди и варианти. Значи и разширено терцово сродство. Какво правите вие? Същите акорди променяте терцовия тон. Вариант на трета степен нуличка идва пак от едноменния. Дълга ли е тази каденца? Не е дълга. Вие може да си организирате акордите както решите. Аз знам, че почти никой, сега не искам да правя обобщение, знам, че никой не се е заинтересовал от тази класическа хармония. Защото искам да ви кажа какво казват книжарките в книжарниците. Студентите не купуват различни помагала. А не са ми го казали сега, аз го знам това много години. Пари за такива роти не се дава. Е, някой ще каже, що пък да дават. Нали сега има интернет. Да, но искам да ви кажа, че в интернета не мога да се намери всичко. Едва ли в интернет ще ви научат как да свирите каденци? Между прочим, да ви попитам, понеже тук се търкаля това нещо накрая. Значи, да се разберем за следващия път. Това е свиренето. Тази задача е тона скръп. Тона скръп е сили нормата. Тя, че е изкръбна тоналност, вярно е и това. Голям тормоз се явява сили норм за студентите. Няма му обяснение. Си мажор звучи малко по-весело, но в си минор, например, има страхотни произведения оркестрови написани. Да кажем, недовършването на Шуберт, Манфред, симфонията на Чайковски, Богатирската на Бороден, Ромен, Жулиета, симфоничната поема на Чайковски и така нататък. Не мога да ги изброя всичките в момента. Ами, да я направите тая задача като музиканти. След като е говорено, след като обясняваме, след като има 3-4 акорда, с които да бъде направена тая задача, невероятни изпълнения ми предлагате. Ама невероятни, които нямат нищо общо с музиката. Това е най-страшното. Нищо, че има грешки. Нека да има. Тези грешки ще се оправят. Но когато вие не можете да подберете подходящ акорд за определен такт, това е проблема, а не че има някакви технически грешки. Вие просто не можете да усетите музиката. Това е проблемът. Нито ще ставате хармоници, нито ви интересува, нито пък има някакъв интерес към цялата тази история. Но ако ще си карате, ще си вадите хляба с музика, малко трябва да се организирате. Няма как. Музиката е изключително трудно нещо. Да не кажа жестоко трудно. Искам да... Ами и анализ. За този анализ колко време вече си говори? 2 месеца и половина. Анализ, да кажем такта, в който ще кажете, ето тук има един алтерован акорд. Този алтерован акорд е помолчим по-ебето, как си начин. Имайте предвид, че не сме минали.
голяма група алтеровани икони. Както се казва вашия курс е за мустака. Има такъв израз. Ще видим какво ще се получи на 16-ти. Некои обичат да казват цирк. Аз няма да кажа цирк, защото това пък е много трудно изкуство, но някакъв спектакъл сигурно ще се получи. Искам накрая да ви попитам нещо, понеже я виждам в тази книжница. Утре е така нареченото дистанционно обучение. И вижте какво са написали тук, учебни курсове. Искам да ви попитам, вие имате ли нещо общо с тази работа? Значи, основи на класическата хармония е едно. Солфеж, слухово-аналитична практика. Взаимодействие между класическа и съвременна хармония е хроматиката. Така. Цифров интерфейс за музикални инструменти. Въведение в звуковия синтез. Въведение в психоакустиката. Музикално-фолклорна диалектология. Трудни думи. Музиката в традиционната култура, нови пластови тенденции в музиката на 20 и 21 век, нови жанрове в музиката на 20 и 21 век, музика. Подход и реализация на изследователски проект, методика на преподаване по дървени духови инструменти, история на цигулковото изкуство. Какво става с история на цигулковото изкуство? Компютърно ли е това нещо или вие писате? Не, някой от ректорите в интернет. Така. Трисно. Съвременна нотация в областта на хоровото изкуство, особености на френското произношение, при четене, говорене и пеене. Някой от вас учи ли френски език? Аз. Защото е много рядко това нещо. Обикновено се говори на английски. И така някой има объркан, който е на немски, ама на френски е пък съвсем вече. Италиански с музика. И български език за чуждестранни студенти и музиканти. Е, добре. Какво излезе? Само там за история на цигулковото изкуство ли? Или има и някакви други неща, които са качени в... За другите специалности може и да има, не знам. Аз питам за вас. Това е. Майна. Поглеждате ли? Ами, имаше три лекции, обаче те от самите администратори не бяха се направили. Използвайте нашите срещи, защото живия контакт е съвсем друга работа. Надявам се, че разбрахте за какво става дума. За другия път.